Защо не го разбереш българския? Тук имам дял, искам да влеза. Имаш дял, ама след като кръгодието, ако няма другия, не може да влезе. Снимай сега. Имам дял, искам да влеза. Онзи човек да ти каже. Не може да влезе. Е, човек някъде да каже. Имам дял мой. Искам да влеза. Ето ти го твоя дял. Кой е моят дял? Как е разпределен моят дял? Много те моля. Как моят дял така е разпределен? Кой го разпредели? Не чупи това, което е сложено. Тук е общо. Това общо е, виж пак е общо. Тук ти може да влеза. Кого ще търсиш? Тук това е моя собственост, искам да влеза в моят дял. Ще влезеш, когато идва и другия. Когато другия ще работи и тук, тогава ще влезе. Не можеш по това време. Когато другия ще работи и тук, всеки път ви трябва да викаме полиция, бе. Мога да вляза по всяко време. Все едно, че да влезем на това в двора или на това в двора да влезем. Мога да вляза по всяко време. Гладен ли си, жаден ли си, уважение нямаш с никой. Мога да вляза по всяко време. Запиши ме и после ме против стада. Ще престанеш да ме занимаваш с глупости. Мога да вляза по всяко време. Няма да ме... Де посяга? Де посяга? Няма какво да ме снимаш. Махай го той. Що посягаш? Що ти нямаш право да го държиш. Що посягаш? Махни го. Де посяга? Махни го, защото... Де ти става смешни, ей, гора. Смешан, прост. Да ме разкарва по полиции, да ме разкарва по... Имам дял. И не мога да влеза. Ще ме скараш. Не, оставете го той нещо, той не, на нищо не прилича. Искам да се вляза в собствеността. Влез си бе да имам... Как? Виж какво става? Тук не мога да влеза.